католическите празник. От доста време се кана да го направя този канал, ето че най-накрая се реших. В него искам да си говорим за интересните неща от деня, за случващото се около нас и за темите, които ни интересуват. Смятам да започна видеото с разговор за народните будители и това какво всъщност те представляват за нас. Интересуваме ли се от същите ценности, които се интересуват и те, и какво означават те за нас. Затова си позволих да направя интервюта с хора на улицата, които ще видим след малко. Междувременно се радвам да прочета и вашите коментари по тази тема. Ето и репортаж. Какво означават за вас народните будители? Означават много за мен. Какво? Това е душата на държавата. Какво е за вас свободата? Свободата? Свободата е много... Един момент, остави ме мен. Кажете. Прочетете Американска конституция, там пише. Извинявайте, че нямам зъби, сега ги правя. Да, ето е Джема. Там пише, че всеки наш гражданин, индивида, има право на щастие. Може ли да се наричаш свободен, ако някой друг те освободил? Ако някой друг те освободил да се... Опа, Позитано пита. Не, Позитано не пита, може да се внимавай. нарича свободен. Позитано пита. Не. Оставя нашата история. Просто ме интересува ти как се чувстваш. Ако някой Кой не дойде го и каже, освободил? Русия ли ги Свободата освободил? трябва да се отвоюва с кръв. Свободата трябва да се бори човек за нея. Той трябва да направи неговата свобода в своето семейство и И в фамилия. сърцето си първо. И тогава свободата идва за цялата държава. Много ви благодаря. Хубав ден. Какво означава за вас народните будители? Народните будители за мен са двигателя на целият прогрес на българския народ през вековете. Благодарение на тях България може да се похвали с тази история, която има. Какво е за тебе свободата? Свободата е човек да може да се развива и да прави всичко това, което го прави щастлив, без абсолютно никой да му пречи по какъвто и да е начин. А напротив, държавата и всички институции да му помагат човек да се развива в тази посока, в която иска. Според тебе, човек може ли да се нарече свободен, ако някой друг го освободил? Ами, това е много интересен въпрос. Ако някой друг го е освободил и ако той е получил това, което иска, да, той е свободен. Какво за вас е държавата? Държавата, това е един много сериозен въпрос. Какво е държавата? Има най-различни трактовки, обяснения за държавата, за ролята на държавата, за функциите на държавата. Факт е, че държавата е основният, така да се каже, коректор в отношенията между хората. Може ли човек да се нарече свободен, ако някой друг го освободил? Това е много важен въпрос, значи. Много важен въпрос. Ако някой го е освободил, знаете ли какво? Това е все едно сега, да, ще ви кажа. Сега аз нямам пари при себе си и сега вие ми давате 1000 лева. Сега, вие ми помагате. Обаче аз тези 1000 лева няма да ги ценя много, защото не съм ги спечелил. Значи един човек, щом някой го е освободил, си народ, щом някой го е освободил, той е получил дан от свободата си. И той няма да я цени. Това е разликата. Ще цени клепак свободител, но не е така ценна да си извоюваш свободата. Това е разликата. Какво означават за вас народните будители? За мен народните будители са един вид наследство, с което само може да се гордеем. И да сме благодарни за това, което са ни дали, защото... Какво са ни дали? Начин на мислене... Начин на мислене. Примерно философията. Десно. Поглед върху света. Супер! Какво е Конституцията за вас? Основният закон в една държава, който последно време и въобще, откакто съществува, да речем, Конституция в България, е в голяма степен доста пренебрегван. Какво е държавата? Тя трябва да е външния облик всъщност на Конституцията, да е някакво продължение на Конституцията. До някаква степен олицетворение на народа, който по принцип трябва да взема. Който са ми давали до сега, че държавата трябва да е продължение на Конституцията. Затова ще ви питам, какво за вас е свободата?
Ами, ако трябва да тръгнем от това, че имаш право на избор, имаш право на глас, както в случая имаш право да гласуваш, да наближават избори. Всъщност, масата от хората може би приемат свободата точно като правото на избор, но Може ли да се нарече човек свободен, когато някой друг го освободи? Помислете на този въпрос. Хубаво да ви пожелавам. Мерси. Какво е за вас държавата? Необходимо зло. Може ли да се нарече човек свободен, ако някой друг го освободил? Ако някой друг го е освободил, едва ли. Щом като го освободил, значи не е бил свободен преди това и малко трудно би могло така веднага да се каже, че този човек е свободен. Повечето хора не търсят свободата, защото нямат достатъчно сили да я понесат. Какво е свободата за вас? Свободата за мен е най-ценното, да ви кажа, защото аз имам такива моменти в живота, че на времето Не сме имали 10 свобода. пъти нямах свобода. 10 пъти съм се опитвал да отида, изключван съм от университет и се наложи 10 години след това да си завършвам образованието, за това, че не съм... Удобен. Не бях удобен, да, не бях удобен много. Човек може ли да се нарече свободен, ако някой друг го освободил? Ако сам не реши да се освобождава, няма кой да дойде. Трябва, как Левски какво е казал? Нали, ние да си се освободиме, пък после може някой да ни помогне. Но ние трябва да тръгнем и да се освобождаваме. Благодаря ви много. Какво означават за вас народните будители? Ами вижте, това са едни хора, които свързват съдбата си с съдбата на народа. Това е народен будител, според мен. Това са хора, които работят за благото на народа, за неговото просвещение най-вече. Какво е държавата за вас? Държавата е структура, която трябва да регулира процесите в социално-икономически аспект. На обществото. На обществото, да. Надявам се видеото да ви е харесало и идеята да ви допада. Ще се радвам да прочета мислите ви в коментарите и ако имате идеи за следващото видео, моля споделете ги. За сега приятна вечер от мен и ще се видим в следващата седмица.